Сега започваме с курса за начинаещи. Там в момента изучаваме книжката на Омра Микаел Айванов «От човека към Бога. Сефиротите и ангелските йерархии», като вече сме стигнали до 7 глава «Светлината, материята на Вселената». Това е на страница 79 от книжката. Вселената е едно странно магично място, в което като се вгледаме, често не намираме логика. Щом се опитаме да го обхванем с мисълта си, ни обхваща чувство на объркване и безпомощност. Вселената изобилства от взривяващи се звезди, странна материя и дори, тук съм ви дала една безсмъртна медуза, на които учените и до днес се удивяват, просто така са ги нарекли, защото не знаят каква е тази материя на Вселената. Какво представлява светлината според учените? Светлината е електромагнитно излъчване с дължина на вълната във видимия за човешкото око диапазон на електромагнитния спектър, приблизително от 400 до 750 нанометра. Тоест, виждате в какъв малък отрязък човек вижда светлината. Останалата част за нас е невидима. Понякога към понятието светлина се включват и инфрачервените, и ултравиолетовите лъчи. Основните характеристики на светлината от гледна точка на възприемане от човешкото око са яркост, която е свързана с интензитета, цвят, който е свързан с дължината на вълната или частотата, и поляризация. Следващата характеристика, при нормални обстоятелства човешкото око не може да я регистрира. Тоест, когато ние кажем светлина, виждаме за нашия ум какъв малък диапазон от светлината ние приемаме за светлина. Учителя в годишната среща на Веригата във Варна от 16 август 1909 година говори какво представлява светлината. Светлината е една тъкан в невидимия свят. Слънчевата светлина може да добием благодарение на една мрежа, която се намира около нас. Тя е опорната точка, върху която слънчевата енергия се спира и проявява тази светлина. В пространството тази светлина е няма, така е. Когато ние добием една друга мрежа, към която трябва да се стремим, ще получим духовна мрежа, която има по-голяма светлина, благодарение на която пък ще можем да познаваме невидимия свят и живот. По същото време, учителя продължава, светлината е дреха на душата. И Бог създаде светлината, за да я облече. И на тази дреха всички създания се радват, защото е красива. Ако съществува душата, съществува и светлината. А ако изчезне душата, изчезва и светлината. Затова е казано, че Бог живее и съществува в светлината. Затова е то, гдето човек като загреши, се усети гол. И виждаме, че Адам, когато съгреши, повикаха го, но той им каза: «Гол съм, Господи», при все, че беше облечен в много хубава дреха. И Адам беше светъл по-рано, но откакто изгуби душата си, потъмня. По светлината изобщо слизат всички добри духове, божествените духове. И то слизат сутрин, а вечер по същия път се връщат при Бога.
По всички ваши желания и мисли, вечер се привършват сметките и в небето знаят дали имате да вземате или имате да давате. Така трябва ние да разбираме Христовото учение, че Христос духа и това духа ни се е преобърнало на светлина, а пък светлината на живот. Това учителя говори на годишната среща на Виригата, 12-та година, на 15 август в Велико Търново. Сега да видим какво говори по въпроса Омрам. Да бъде виделина. Според описанието в Битие, в момента, в когато Бог е произнесъл тези слова, е започнало сътворяването. Значи ли, че преди това не е съществувала никаква светлина? И как Божието Слово е могло да я създаде? Тук отново схемата на дървото на сефиротите, дървото на живота, ни помага да разберем това. По този повод ще ви зачита от книгата «Те вървяха с Исус» на Долорес Кенън, където при един от своите сеанси тя попада на жена, която е била край Исус и която разказва за Исус и за неговите връзки с Кумран. Защото за дървото на живота говори не само Михаил Иванов, не само учителя, но и всички велики посветени. Долорес Кенън я пита дали е ходил Исус в Кумран и дали е бил край Мъртво море. На тези въпроси жената, която е в регресия, отговаря, че той е бил в Кумран, но тя не е била по него време и въобще не е била в Кумран, защото Кумран е било място, където са живеели есеите и там са обучавали готовите за това учение. И тук Долорес се пита, какво ти каза за времето, което е прекарал в Кумран? Каза ми отговора, каза ми, че е изучавал древното дърво на живота. Каза ми, че е учил философия и лечение и е научил неща, които не могат да се научат при нормалното образование. Долорес Кенън пита, това ли е била общността, където е можело да се научат такива неща? Отговора, да, в училището там, но аз смятам, че тази общност е имала различна философия от тази на фарисеите и садокеите. Въпроса на Долорес. Мислиш ли, че това е мястото, където той е научил много от нещата, които после е ползвал? Отговора. Да, така мисля. Той вероятно е бил изключителен, щом са го приели там и най-вероятно е търсил знания, каквото другите ученици не са търсили. И е имал достъп до информация, до която много малко хора са допускани, защото той насочвал интереса си или откривал неща в себе си, за които питал. Въпрос е, какво е било училището там? Училището там е било много различно. Там са се учили как да живеят в единение с Вселената, изучавали са взаимовръзката между всички неща и пътят на това дърво на живота. Долорес се пита, какво имаш предвид под наименованието дърво на живота? Отговора. Дървото на живота е древна тайна, която посветените са е скрили и за която не са говорили пред всички. А в храма това не се учи. А защо не се учи? Защото ако в храма се учи, тогава те биха изгубили властта си, ако хората могат да открият истината в себе си или ако имат
свое учение и разбиране и поддържат силата и вярата си чрез взаимовръзката си с всички неща и с техния Бог-създател. Въпроса на Долорес. Защо смяташ, че дървото на живота е нещо, което хората не е трябвало да знаят? Ами защото то е истината. Това са различните пътища на съществуване на човека, на тялото и на душата му, както и връзката му с Слънцето, Луната, звездите и сезоните. Дървото на живота обяснява защо и какви са нещата. О, Долорес Кенън казва, о, мисля, че това е чудесно. А да знаеш как се наричат тези неща? След мълчание отговор е, мисля, че се наричат кабала. Долорес Кенън, о, чувала съм я тая дума, но трябва много време, за да научи всички тези неща. Отговора на тази, която е в регресия. Трябва изцяло да им се посветиш, защото не е лесна задача да възприемеш цялата информация и да се научиш как да я използваш във всекидневния си живот. Тази информация не можеш да я предадеш на обикновен човек, защото тя е много сложна, така че трябва да се научиш да я изличаш в най-прост вид, за да я използваш във всекидневния си живот и така да бъдеш полезен. А Долорес пита, а опитвал ли се Исус да учи учениците си на тези неща? Жената в регресия отговаря, мисля, че да, но със своя тълкуване, така че да можем да го разберем. И така нататък. Книгата е интересна, позволих си да я цитирам, защото вярно е, че през регресия е получена тази информация, но информация, че в Кумрам е живеела есейска общност, има от различни други източници, освен това от съвременици на тези събития, нали, историци, които са писали по този въпрос. Въпреки, че когато бях в Кумрам и зададах въпроса на дали тези разкопки са от жилища на есей, ми казаха, о, тук вика е било военен гарнизон. Въобще даже не признават, но историческата наука е добре запозната. Може да е било известно време, нали, и военен гарнизон, но тук отзад планините, които виждате, те са така доста високи и голи хълмове, имат много пещери, точно в тези пещери са намерили нали, тези ценни документи от над 800 документа, запазени в тези пещери, които са били приписвани от общността на есеите в Кумрам, а историци, които са писали по него време, които са съвременици, пишат за есеите, че те са много скромни хора, много знаещи, добри лечители, много трудолюбиви и много мълчаливи вегетарианци. Така ги описват. А в изследванията на много автори, но тези автори са предимно мюсюлмани, се казва, че всъщност Исус и Йоан Кръстител са били обучавани от есеите, от малки, от 3 годишни са ги взели и са ги обучавали на познанията, които имат есеите. И са били подготвени за мисията в живота си. От 11 до 30 години не са известни къде е ходил, кой правил Исус. На 11 години Исус с чичо си или бъчо си, сега ги бъркам какви са, но със своя роднина Йосиф Ариметейски посещава Гластънбъри. Там 2 години е обучаван от друидите. А понеже е имало такава традиция, че еврейските момчета, като навършат 13 години, трябва да бъдат вече задумени. И затова той се включва към един керван, който Исус, който отива към Индия
и всъщност посещава и Персия, и Индия, и всички тези негови стъпки са проследени и има документи в Тибет и в Кашмир най-вече. Но, за съжаление, тези документи, една част от тях са иззети от Ватикана и са скрити дълбоко, защото това противоречи на твърденията, които после църквата е създала като митология около, около живота на Исус, защото иначе би се видяло, че Исус преди да приеме посвещението в река Йордан е бил обучаван от почти всички школи, съществуващи на Бялото братство по него време в света, не само в Юдея. Така малко се отклоних, но искам, понеже тук Михаил спомена, че всъщност само чрез дървото на живота можем да разберем думите да бъде виделина. Искам да кажа, че наистина всички велики посветени са минавали през обучението на кабала. Сега дали ще го наречем кабала или не, но дървото... Традиция. Традицията или дървото на живота. И така продължавам с Омра. Преди Бог да произнесе да бъде виделина, онази реалност, която наричаме виделина, светлина, е съществувала единствено под форма, която не сме в състояние да възприемем и разберем. Това е Айн Соф Аур. Ето тук една схема. Се вижда, че Айн Соф Аур, това е нещото, което ние нямаме сетиво, с което да разберем какво е. И Словото на Бога, което очевидно няма нищо общо с онова, с което ние си служим и наричаме Слово или реч, не е нищо друго, освен начин да се изрази следната идея. За да може да твори, Бог е излъчил нещо от себе си. Именно това излъчване, това проявление навън, което е бил самия той, само че в нова форма, ние наричаме виделина. Думите светлина и виделина учителя ги обяснява в неделната беседа Виделината от 1 април 17 година. Светлина и виделина имат един и същ корен, но светлината е отражение на виделината. Виделината е съединение на онзи божествен елемент, който се отнася вече към човешкия ум, т.е. който ни прави да разсъждаваме разумно, да имаме логика, съдържание и смисъл в нашата мисъл. Виделината е един вътрешен процес. Тя е един елемент, който може да се опита всякога. Виделината е най-реалното нещо в света. Тя е хиляди пъти по-реална от този свят. Тя създава човешката мисъл, желанията. Тя е проводник в духовния свят и съществува във вид на съвременния етер. Тя е обвивка на човешкия дух, на човешкия ум и без нея никой не може да мисли и да чувства. В съвременната наука физиците спорят върху светлината, дали иде от слънцето или е нещо друго. Има учени, които оспорват, че иде от Слънцето, а поддържат, че тя е особена енергия, която, като дойде до земната повърхност, разбива се у нея и дава отражение на светлина. За съществуването на реликтовото излъчване се счита доказателството на теорията за големия взрив. То ни дава информация за състоянието на младата Вселена. Космологът Джордж Гамов или Георги, той е българин, през 1948 година за пръв път е предсказал съществуването му. Това лъчение има електромагнитен характер и идва от всички посоки на небесната сфера с спектър на абсолютно черно тяло с температура около 2452 градуса Целзиеви.
Доктор Хуман Давуядасъл, физик-теоретик от Брукхейвенската национална лаборатория в Аптън, Нью-Йорк, развива теорията, че, тук слушайте много внимателно, защото виждаме как той говори всъщност за образуването на Кетер и Хохма. Разкрива теорията, че веднага след големия взрив, Кетер, се е случил друг, не толкова мощен. След първия взрив е започнало стремително разширяване на пространството, появила се не много обширна, но силно нагорещена Вселена. В ограничения обем частици и античастици са се сблъсквали и анихилирали една друга, образувайки частици тъмна материя, които се предавали своята енергия на видимите частици. Втория голям взрив мигновено е добавил обем и е разпръснал частиците. Знаем, че пространството се образува за първи път в Хохма. Добавил обем и разпръснал частиците, т.е. вече прави пространство. И съхранявайки голямо количество тъмна материя и отделяйки веществото от антивеществото. Виждаме как постепенно науката всъщност достига до това, което окултизма говори. Непроявеното е чисто съществуване. За него не може да се каже, че не е. Той е източника, от който произлиза всичко. Самото то е единствената реалност в кавички. Непроявеното е великото отрицание. То е безкрайната потенция, която не се е случила. Образите в кабала, трябва да помним, не са описателни, а са символични. И са предназначени да обучат ума, а не както сме свикнали да му дават информация. Непроявеното е единственото единство, защото там нямаме мъжки и женски принцип. Проявлението започва с появата на дуалността. Първата дуалност е пространството и движението. Първото проявление е течение в пространството, движение. Метафорично действат две сили – импулс към движение и стремеж към инерция. Първото движение е течение на пространството, което след много еони от време се завръща там, откъдето е тръгнало. Това създава въртящ се пояс с огромна обиколка. Въртението в една равнина продължава, докато напрежението, което то създава, не предизвика ново движение, но този път под прав ъгъл към първото и се повтаря същия процес. Ето тук е една схема. Значи първо имаме едно движение, нарича се пръстен космос или Айн. То се върти, докато се създаде накрая един пръстен, който в един момент започва да отделя частици, които започват да се въртят перпендикулярно на него, и този втория пръстен вече обхваща първия, който е първичния пръстен. Този втория пръстен, перпендикулярния, се нарича пръстен хаос. Взаимодействието вече между двата въртящи се пръстена, първия, който е хоризонтален, и втория, който е перпендикулярен, става причина външния пръстен, пръстена хаос, да привлече към себе си частици от пръстена космос и се образува още един пръстен, който всъщност вече се върти, създава вече сферичен и има напречно въртение на първоначалния и централния пръстен, въртейки се вече в две посоки, защото пръстен не преминава, се казва този пръстен, вече се създава един център, който се сгъстява и ние го наричаме него Кетер. Ето го, Кетер. Жироскоп. Да. И така, ние това сме го учили миналия път, само го повтарям. Първият пръстен, който създава целия космос, се нарича пръстен космос и се нарича Айн. Вторият пръстен се нарича Айн Софт, пръстен хаос. И третият пръстен не преминава
се нарича Ein Soft Ohr. Да продължим с Михаил. Когато казваме и рече Бог, това означава неговата воля да се прояви навън. Струва ви се, че това е много трудно за разбиране. Не е така. Да вземем един пример от ежедневния живот. Имате една идея. Но къде се намира тя? Как можете да определите нейното местоположение? Можете ли да я видите и да посочите точно в коя част на вашия мозък се намира тя? Не. И даже сме принудени да признаем също, че не знаем от каква материя е направена тая идея. Ала в момента, в който изразите тази мисъл с думи, нейното съществуване става вече доловимо. И накрая, когато действате в съответствие с тази идея, тя се въплъщава в материята и става видима. Словото е посредник между сферата на чистите идеи, на чистата мисъл и сферата на тяхното осъществяване в материята. С това вече имате един нагледен пример, илюстриращ процеса на сътворението. Сега, ако свържим стиха от книгата Битие и рече Бог да бъде виделина с първия стих на Евангелието от Свети Йоан, в начало бе Словото и Словото бе у Бога и Словото бе Бог, ще разберем още по-добре връзката, която съществува между Слово и светлина. Светлината, това е субстанцията, която Божието Слово, първородният син на Бога, е излякал и осветил в себе си, за да се прояви тя навън и да се превърне в материята на сътворението. Ще кажете, че като гледаме камъните, растенията, животните и дори хората, не е видно, че те са изтъкани от светлина. Да, защото светлината в тях се е сгъстила и кондензирала до такава степен, че е станала непрозрачна. И ако хората обикновено считат материята и светлината за две диаметрално противоположни неща, то е, понеже не знае, че онова, което наричат материя, в действителност е кондензирана светлина. Явно учителя е говорил много по тези въпроси, защото същата тема разглежда и доктор Методий Константинов в книгата си «Освобождение чрез космично съзнание», където в главата за шесте стъпала той казва така, Методий. Учителя постави тази космична стълба за основа на новата философия. Тя се явява като демаркационна линия между две епохи. Старата, която потъва в архивите на миналото, и новата, която се заражда в наши дни. Стъпалата на космичната стълба на реалността са... Тук Христо е направил и една схема. Първото стъпало е материята, т.е. веществото, е кондензирана енергия. Второто стъпало е енергията, която е кондензирана светлина. Светлината е кондензирана мисъл. Мисълта е кондензирана любов, а любовта е плод на духа, а духът е проява на космичното седмото стъпало, на космичното начало. Според учителя, понятията кондензиран означава слизане от едно по-висше ниво в по-нише. Това е проява на космичния принцип в различните светове на отражението. Ще дадем няколко съществени указания около космичната стълба на реалността и забележете какво казва Михаил, това Методий Константинов, която съответства на дървото на живота. Първото стъпало от космичната стълба на реалността е заложено в най-сгъстената област, света на материята и формата. Следващото стъпало издига съзнанието по законите на живата
и разумната природа в по-висшите нива към висшите принципи на живота, които осмислят неговото съществуване. Стълбата на космичната реалност води човека постепенно от сензитивното, от повърхността на живота към невидимото, непознатото, към средището на битието, което е отвън времето и пространството, и това е мистерията на безсмъртието. Виждате, че всички ученици от вътрешния кръг предават едно и също познание през нивото на своето съзнание, причупват думите на учителя. Ще продължим с Михаил. Кабало учи, че Бог е създал света посредством поредица от последователни процеси на сгъстяване и уплътняване. За да излезе от тази безкрайност, от тази необятна бездънна бездна, от това безгранично пространство, в което се е бил разгънал безпределно Ein Sof Aur, абсолюта, неведомото, сам си е очертал граници, а след това, приливайки отвъд техните предели, образувал съсъд, който е изпълнил със своите еманации. И този съсъд е Кетер, първата сефира. Кетер е първото проявление на Ein Sof Aur, непроявение или още безпределната светлина. На това основание може да се каже, че цялото творение не е нищо друго, освен един повтарящ се цикъл на избликване и приливане на изначалната светлина, която е запълвала все нови и нови пространства. Препълвайки и приливайки, Кетер е образувала Хохма, Хохма, приливайки, е образувала Бина, Бина е образувала Хесед, Хесед Гебура, Тиферет, Неца, Хот, Есот, Малкут. Като спускайки се надолу, за да образува нови светове, божествената еманация постепенно е ставала все по-плътна и по-плътна. Но тя е все същата квинтесенция, която създава непреривно нови сили, нови цветове, нови мелодии, нови форми. Еманация след еманация, излъчване след излъчване. Бог е създал всички сефири и именно по този начин живота продължава безкрайно да строи от неизчерпаемия първоисточник. В начало бе Словото, и Словото бе у Бога, и Словото бе Бог. В Него бе живота, и животът бе виделина на човеците. Това е Йоан, първа глава, от 1 до 4 стих. За да може живота да се излива от Кетер, той трябва да се влива в нея от по-високо, отгоре. Живота се влива в Кетер от Ein Sof Aur, а в Ein Sof Aur от Ein Sof. В Ein Sof от Ein, нищото, отсъствието, чакащо мига, в който да се превърне в присъствие. Следователно, между абсолюта и проявение Бог съществува непреривна връзка и именно така във Вселената постоянно се влива нещо ново. И затова, когато искаме нещо да се случи, винаги трябва първо да се обръщаме към Кетер и тогава последователно към сефирата, с която искаме да работим. За да не вземаме от вече съществуващото, а да вземем енергия от непроявеното. Вселената е едно непреривно сътворяване и нейната материя се разгръща и се преобразява непрестанно. Как е възникнала и как бива поддържана тази връзка между абсолюта и проявения Бог? За това нищо не знаем. Да, и да ме прости Господ, че задълбавам в тези въпроси,
Защото смело трябва да признаем, че никой нищо не знае по този въпрос. Тогава защо въобще говорим за това, ще кажете вие? Защото, тъй като сме създадени по образа на Бога, по модела на Вселената, нещо вътре в нас, което е отвъд нашето съзнание, е способно да долови частички от тази реалност. Животът е едно приливане на енергия. Ето защо в кабалистичната традиция също присъства образа на реката на живота, която извира от божествения първоисточник и се спуска надолу, за да храни всички сфери и нива на Вселената. От Кетер до Малкут. Сефирите са свещени съдове, които, възприемайки живота, се пълнят от неизчерпаемия първоисточник. И така, дървото и реката са два взаимно допълващи се образа, изразяващи идеята как извира и тече живота. Ще кажете, но дървото пуска корените си надолу, докато реката извира от високото. Да, в нашия материален свят корените на дърветата са в земята, но корените на космичното дърво са горе. Да се върнем сега на образа на реката, като винаги имаме предвид, че неговото предназначение е само да изрази един от аспектите на реалността. Но самата реалност е много по-сложна. И следователно, за да я разберем, трябва да добавим към този образ нови елементи. Тъй като сефиротите са разпределени в три опори, т.е. в три колони, това означава, че реката на живота не тече по права линия отгоре надолу. Вече видяхме, че от едната и от другата страна на централната опора се издигат опората на милосърдието и опората на строгостта. Като опората на милосърдието или милостта е с положителна полярност, а опората на строгостта е с отрицателна полярност. Следователно, преминавайки от една сефира в друга, божествената еманация сменя своята полярност. Това обяснява защо, следвайки една след друга, сефиротите сякаш имат противоположна природа. Например, след хохма, която представя хармонията, безусловната любов, следва бина, която представлява неумолимата строгост на Божия закон. След тази безкомпромисност идва хесед, която е милосърдието, но след нея пък идва воинствената гебура. И тъй като всяка сефира съответства на някое определено божествено качество, на една божествена добродетел, то и прилагателните, които се използват за да опишат Бога, също са толкова разнородни и на пръв поглед противоположни и противоречиви. Например, че Господ е милостив, страшен, благ, ревнив, верен, наказваш, отмъщаваш. Те всъщност изразяват противоположните природи на двете крайни колони. И така, да видим какво казва учителя. Живи са листата на Божествената книга. Те се наричат още листа на дървото на живота. Хората са листа на живото дърво. Светиите са цветовете, ангелите са завързали нощни неозрели плодове, а херовимите и серафимите са озрелите сладки вече плодове. Да си припомним, че ангелите се намират в Ейсот, а херовимите се намират горе в Хохма, а серафимите са в Кетер. Там са озрелите сладки вече плодове. Всички живи същества, от най-малките до най-големите, съставят дървото на живота, в което текат божествените сокове. Цялото дърво пък е живее в Бога. Чрез дървото се изявява животът като виделина. Казано е в Евангелието:
Виделината свети в тъмнината и тъмнината я ни обзе. Виделината е Христос, проявен в света. Щом се проявява Христос, всички трябва да го познават. Той е говорил на всички. Няма човек, който да е лишен от тази опитност. Всеки трябва да съзнава, че е душа, излязла от Бога. И като направиш някаква погрешка, кажи: аз съм син, или пък аз съм дъщеря на Бога. Сгреших, но той няма да се откаже от мен. Това учителя го говори в неделната беседа в мое име от 29 септември 1918 година. Виделината, казва учителя, за душата е това, каквото е светлината за тялото. Храненето, растенето, развитието на тялото е невъзможно без светлина. Също така е невъзможно за душата да расте, да се развива и да даде плод без виделина. Както светлината проистича от слънцето, така и виделината иде върху душата от Бога. Светлината не е едно и също нещо със слънцето, също и виделината с Бога. Светлината ни подсеща за слънцето, а виделината ни опътва към Бога. И на 30 януари 38 година в новата любов, неделна беседа, учителя говори отново за светлината. Единственото нещо, с което човек може да се препоръча в невидимия свят, това е светлината, знанието, мъдростта, която владее неговото сърце, неговия ум, неговата душа и неговия дух. Единственото нещо, което препоръчва човека в невидимия свят, това е свободата. Знаете, че свободата всъщност е проекция на истината, която живее в неговата душа и неговия дух. Това трябва да носим в себе си. И ако с това нещо отидем, нашите братя ще ни посрещат много добре и ще им бъде приятно, че сме ги посетили. Те ще ни свирят, ще ни разведат навсякъде, ще бъдат на наше разположение. Те ще бъдат готови на всякакви услуги по отношение на нас. Тогава между тях и нас ще се създаде една връзка и ние ще кажем: всичко, каквото придобихме на земята, е заради вас. А те ще ни кажат: това, което ние сме придобили, и то е за вас. Така ще живеят хората в бъдеще. Това всъщност ви бях приготвила за днеска. Следващия път ще продължим с следващата лекция от книжката. Лекция номер 8. Когато Господ начертаваше кръг над лицето на бездната. Благодаря за вниманието и до следващия път.